Та-да! Имаме си Y Performance. Син цвят с бял салон. Така, започваме от екстериора. Имаме нови детайли в черен пианолак. Това е лайсата под фара. Този въздуховод е друг цвят. Предния лип е... също само горната, само тази средната му част е черна, отдолу си е нормална пластмаса. Камерата, тук са променили малко дизайна на захвата, където е буксата за камерата. Най-вероятно вече са имали проблеми с първите. Страничните огледала са черни. Друго. Задният дифюзър е черен и той пианолак. Ще има теглич. Тази е с теглич, но го няма вътре в нея. Тук отстрани имаме ново детайлче. Заден спойлер. Не мога да пресня дали изглежда по-голям от стария. Имаме си баджа на перформанс. Багажника няма никаква разлика, всичко едно и също. Тарарам. Копчета за седалките, автоматично сваляне и дигане, което е много готина екстра. Така. Имаме нови 21 инча джанти, които наподобават джантите от модел S от Track Pack пакета. 255 на 35 на 21 отпреде, 275 35 на 21 отзад. Това е самата джанта. Това са капачки пластмасови. Диска ми изглежда същия като на тройката. Колата е с, бих казал, половин сантиметър по-ниска от другата. Ако на някой му говори нещо, височината е точно един Samsung S23 Plus, докато на другия Y Long Range има половин сантиметър още. Така, тук нямаме промяна, едно и също е. И като цяло, мисля, че отвън няма какво повече да кажем. Влизаме вътре. Така, имаме светлинки на вратата в формата на перформанс баджа. Промените тук са карбонови детайли по вратите, карбонови детайли по предното табло. Другите неща са едни и същи. И най-важното, поне за дългите пергели като мен, вече има опора на бедрата отдолу, която е много удобна. Сребристи педали, които си класика за перформанса. Не съм сигурен, тук няма тройка перформанс да проверим, но седалките тези са ми по-меки от на тройката перформанс. Може да се въобразявам, ама някак да направим сравнение в момента. Ето е опорката. Цак. Много добре се усеща. Така, волана, всичко е едно и също, няма промяна. Ето така изглежда седалката. И най-важното, вече има опора за главата и врата. Много е удобно. Доста по-удобно прави седалката. Средната конзола е същата, тук няма промяна. Дисплея е с подобрена резолюция, 16 инча е. Малко по-голям. Така, колата сложиха се зарежда премалко, тъй като е на 10%. Промени. Имаме адаптивно окачване като при модел 3. Стандарт и спорт, ускорение, стандарт, chill, insane. Steering weight, едно и също Stability Assist, Auto Shift, Trailer Mode. Супер, имаме стиглич. Така, за батерията нямам още официалните данни, тъй като сертификата на автомобила все още не е достъпен в системата на Tesla и буквално слушателите се помъчиха да извадят някаква информация, но не я виждат. Очакваме батерията да бъде с 5 кВт по-голяма. Би трябвало в момента да може да използват 82 кВт нето, а самата батерия да бъде 86 или 7. Но, пак казвам, нямам официалните числа, че да го потвърдя на 100%. Батерията е по-голяма. Купето е също.
Автопилот така, тук нямаме никакви промени, седалките нямаме никакви промени, дисплея, в менюто няма други промени, така, schedule, current location, service. И тук автомобила на 7 км още пари. Така, тук нямаме нищо, всичко друго е едно и също като цяло. Така, доколкото разбрах, електромоторите са подобрени. Да се преместим отзад. Значи, ето така изглежда. Много ми хареса как изглежда вътре този карбонов трим. Надявам се китайците да направят и за Long Range и да си поръчам. Обдухването на седалката е пуснато. Просто бомбон. Местим се отзад. Така, опа, само да се преместим седалката. Ще сме малко дълги. Така. Готово. Тъй, отзад какво ни липсва? Липсва ни джобчето, което го има на Long Range, тъй като тук се очаква, че ще късаш дръжката, докато някой дава газ като ненормален и няма да трябва това джобче. Отзад самите седалки мисля, че нямат промяна. Да, едно и също си е. Не мога да разбера дали от LED лампите, които са в магазина, но това бяло изглежда с една идея по-тъмно от бялото, което съм вземал до сега на игреците. Не мога да го преценя просто от светлината дали е... Най-вероятно няма промяна, просто е светлинен ефект. Дисплея отзад си е дисплей. Да, това е по вратите, няма промяна. И така. Спойлерчета, мойлерчета и всичко останало. Всичко се свети перфектно. На пръв поглед визуално изглежда доста добре. Естествено няма кой знае какви промени от Long Range. Вече трябва да изчакаме официалните числа за батерията и за самите електромотори, тъй като в момента не мога да ги предоставя и да искам мотори. И така, това е синият цвят с бял салон. Имат също червена. Ще се опитам да снимам минията, тъй като тя не е в магазина. И май ще си поръчаме една червеничка, така да имаме. Пък който я хареса, после може да си я вземе. Само да проверим нещо. Дали има промяна в камерата. Червеничко, красота. Така. Лягаме и тук и така. Я да видим какво имаме тук. Не, нямаме промяна в камерата, излъгал съм. Просто аз не съм го видял. Абсолютно същото е и на нормалния Long Range. Ето разликата в седалките. Тук нямаме опората за главата и нямаме опората за краката. И това сивото, поне аз не съм му фен, има хора, които го харесват, но да са живи и здрави. Това е Quicksilver. Така, ето една ръка. Синьото изглежда много добре. За втори път го виждам на живо. Харесва ми. Така, хап. Да, тук трябва да се сгъна пръста, за да влезе изцяло долу. И така. Ще направя малко снимки, ще кача видеото и отделно ще кача и самите снимки. Живи здрави!